Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars. Между другото, вчера направих 2 престижа и вече съм с 10. Имам престиж на Пан, на Ръч, на Кит, на Едгар, на Бъс, на Кодирес, на Леон, на Шериф, на Шейд и на Драко. Сега съм да видим на Кланки и Бул. Така че ще играем с Бул на Soul Showdown. Време е да започваме. Забравих да кажа, че съм 27 000, което не е много, но все пак аз не играя чак толкова много Brawl Stars. Този иска да сме тим. Ще бъдем тим с този. Аз ще се опитам да убия хора. Доста добри играчи. Един път даже ми пускаше хора с 100 престижа. Този иска да ме убие, ще отида при някой друг да убия. Тук има Мортис, който с 5, което е лошо. Който бяга. Не знам по каква причина. Той е с 5 купчета. И кубик. Ето като имаме. Сега ще убиеме този. Убих го. И оставам този. Добре, този не искаш да се явно е преби. Но плюс 9 купи. Така не е. Но този се уби нарочно. Само за да спечели играта. Както виждате, вече ми се пусна човек с 54 престижа. Човек с 68. Пишете долу в коментар. Т.е. лайкнете видеото, ако искате да играя с приятели. Имам приятели, които са супер добри. Не чак много добри, но все пак са си добри. Имам един приятел, който е с 14 престижа. Да, знам, че вие имате повече. Този Бъско убих с 2 удара. Он е Шериф. Ще е силен герой. Защото като си пусне супера и съм дет. Ето вижте. И явно не. Ще ланшотна. По принцип за малко да я убия, но тя реши просто да ме пребие. С супера и след като си позареди. В принцип ми трябват малко купи, за да дигна Бул. Трябват ми само още 194, което не е чак толкова. Но е трудно, защото ми се пускат само някакви, където с толкова много престижи. Аз дори в момента не играя с герой, който ми е на престиж и пак ме пускат супер добре. Аз имам един приятел, който е много добре, е 45 000. Ама той не играе толкова често. Аз имам повече престижи от него. Аз съм много добре. Както убивам, остана само един човек. Трябва да го намерим и да го пребием.
скочи. Няма да скочи, защото ще ме убиеш 100%. Това става готово. Нищо, второ. 12 купи. Победите, днеска не съм играл. И както виждате, на този сезон съм на 36-ти. Както казвам, аз не играя толкова. От хиляди повече се занимавам с футбол. И за това, така. Не са чак толкова добри, защото аз един път убих един, който е 99 престиж. Един мой приятел е човек, който е с 200 престижа. Даже той се драпа в България е на второ място, т.е. на трето. Българите го няма, защото е второ място. Вие? Не, защо може да се бутна в той, а не? Там човек не загазих. Но ще се опитам да спечеля тази игра, колкото и да е трудно. Който се опитва да ме намери, не може да се получава. Аз ще кемпа малко в храста, защото съм само две кучета. Е този. Нищо, четвърто място. Това съм купи за древина стрелка. На мен най-големия ми стрит е 34. Но ранкът не е чак толкова добър. Както виждате, само до даймът съм стигал. До ето тук съм стигал до даймът, което общо взето не е чак толкова добре. Но поне имам 10 престижа, което е добре. Още много купи за да дигна Кланси, аз съм много добър с него, само че не намирам времето да го дигна. Иначе съм добър с Кланси. Убих пипелката, правилно не знаеш какво се случва. Ще взема тези пипелки. Тук има леон. Аз имам леон престиж. Тук е сълчна ай не съм се пътнай, тук не се пътнаха някакви посла. Добре, това храна. Плюс 9 купи. Recycling is groovy. Аз събирам за море. Не, с Бул ще играя цялото видео. Мога и с Кланси малко да изиграя. Поне ако дигна до 750 купи. Да, ще изиграя още
ще една игра с Бул и една игра с Кланси. Надявам се този. Ето този следващи. Спечелихме предпоследната. И получаваме 18 купи. Сега ще се гледаме ще играем и още една игра. Сега на игра с Кланси. Както виждате, доста съм конкретна. И имам много по-стилно. Така че пускаме игра, последна игра. И това ще бъде за видеото. This isn't just a battle. It's the Crustacean Crusade! Гледам. Аз трябва да се събера за изтиване. Не бия чак толкова на дънч. Вече стигам по 2 пъти. което е добре. Малко тук щях да умря, защото се набутах по грешен начин, но нищо. Убих я. Вече съм с 3 изстрела, което... О, Биби! О, не. Биби е с много лично преимущество. Трябва да внимавам тази Биби. Биби не се прави. Останах също. Да си Биби. За видеото ще видя обаче пишете, в смисъл лайкнете видеото и чао!